а тройка, двойка бензин. Днес ще обслужваме масла и филтри. Сега маслото, лесна работа. Пробката отдолу, сега ще отим додолу. Развиваме пробката отдолу, източваме маслото. Филтъра е елемент на този мотор. Така, пробка. Това е ясно. Ето го филтъра. Също ясно. Развива се, вътре седи елемента. Така, това е по маслото и масения филтър. Горивният филтър се намира отзад в дясно. Ето го. Имаме един маркуч, втори маркуч, трети маркуч на щипки. Един болт е тук, който се развива, т.е. видийка. Да освободи. Сменя се. Тук също лесно. И въздушният филтър. Въздушният филтър е ето в капака. Тук се вади от тази страна. Тук има две скоби от другата страна. Тази тръба трябва да се махне. Цъкаме тези скоби. Махаме тази букса на дебютмера. И ето къде се намира филтър. Това е живото. Сега общо взето трябва да се развива. За пръв път ще сменяме такъв филтър. Така че сега ще видим, тук има някакви булчета, ще видим кое точно трябва да се разви, за да се отвори. И го сменяме, после ще покажем и зануляване на сервизния интервал. Много интересно са го направили, самия капак е и кожух на филтъра. Развиваме тези види тук и тези тричките. Махаме и този маркуч, защото тук е на две парчета. И да видим какво излиза сега. Ето го филтъра. Вадим, слагаме другия. Нямаме представа кога е сменян. Излизай. Средна хубост. Сменяме, почистваме хубаво с едно парцалчето към мизерията. Слагаме и обратно. Така, сервизния интервал. Даваме на контакт. Този бутон. Дръпваме го един път. И излиза на колко трябва да смени маслото. Дръпваме и задържаме. Така, докато се появят линиите, това е зануляването, махаме контакта и вече сервизният интервал е занулен. Би трябвало, като дръпнем един път, да покаже новия, ето, дни и километри.